Здравейте, аз съм Шерох и си, както виждате, не си играме Garry's Mod Pedobier, хора. Не знам дали сте гледали. What? Омага! Аз съм педото! Фак! Защо? Омага, тук ще влизам. Това е една мини-игра, дето аз съм педобиера, съответно там мечката, дето трябва да изяде останалите. Та, в момента съм фризнат, но не знам защо виждам, но все тая. Пичове, няма да се измъкнете. Виждам ви. Искам да ми кажете дали тази мини-игра ви харесва и съответно ако ви харесва ще направя по-дълга поредица на нея. Фак, аз не мога да мина тук. Така, вратите. Гадното е, че те мога да ви правят капани, което не е никак приятно. Ако може да се отвори, не? Не. Къде сте? Добре, само един човек съм изял. Предния път и тук един се криеше. Аз спектейтвах и до сега и гледах, така че горе-долу би трябвало да знам къде се крият. What? Тук няма никой. Добре, имаше... Един беше застанал някъде тук по стената като маймуна. Нездайно как. Чувам врати. О, ето го първият капан. Fuck you. То не е точно капан, просто ги редат тия блокчета. I'm coming for you, bitch! I'm coming for you! Тук видях още. Ти си правят майтапчета с мене. Ей! Ей! Не си правете бавка! С педото, ей! Сега ще ви изнасиля, ей! Хора, идвам! Какво правя? Защо? Не мога да вляза. Това не мога умрат. What the fuck? Това витрина. Оле боже, аз съм сляп. Къде изчезна? What? Къде изчезна този човек, бе? Тук има скрита вратичка. Не! Fuck are you? Fuck are you? Добре, почти ги избих. Проблемът е, че той е там горе. Оф, пак ли сега се бутам. Там горе и трябва да намеря скритата вратичка отново. Така, тук мога да видите трупове, алабала. Колко съм зловещ само. Така, остана. Мисля, че само двама, то така много тъпо се вижда. Не, трима са. Трима са живите. Къде сте, пичове? Аз не знам картата, така че... О, аз и тук ще се скрия сигурно. Не знам, имам една минута да ги открия. Мини-играта е много готина, но пък и много трудна. О, в туалетните ли ще се крием, а? В туалетните ли ще се крием, а? Не? А! Уф, оплаших се от себе си, бе! Е, това е. Ох, са тия врати, бе, то не се вижда, че има врата. Айде, тук мога да нападазаруваме. Афъка, афъка. Лазап. Двама умряха, двама афъка. Лол! Станаха само двама, аз съм 8 кила. Уоу! Дойдох и направих най-много килове. Браво на мене. Вижда, да съм с 8, тия другите са с по-малко. Хопа, хопа, хопа. Някой открадил кенефа, не! Ще го съдиме. Къде може да са се скрили? А. What the fuck? Йоло. Ох, тия хора може да правят бабки с мене, нали знам? Ай! Ще ви взям, ще ви взям! Ще ви взям! Бъгнахте! Ще ви схрускам изроди. Разкалите се от тука. Чакайте. Victim Swings. Кво? Това не е честно! Прецакан! GG! Това не е честно! Аз печелих! Добре, сега... Педото е някакъв рандом. Така. Ох, сърби ме. Сега аз научих пък тайният вход, така че... Да се качваме. Бягайте, бягайте. Бичес. Ох, умряха! Пази се!
Не искам да умра! Не искам да умра! Жал ми е! Не! Не! Бягай! Бягай бар! Не! Педобер изрод такъв! Fuck you! И хора, надявам се да сте готови за още, защото предната игра Педобер загуби. Това работи ли? Аз съм про. Слизам с асансьор. Абе, знаете ли, че аз така мога да си правя бавки? Последно да слизам и да се качвам с асансьора. Проблемът е, че педото е твърде бързо. О, what the fuck, момент, че то почна. Нямаме никакво... Отворете ми! Сезам! Брата, така. Затвори. Затвори, бе. О, боже, започват да измират. Не! Йоло! А, горе съм. Хелло, педи! Педи, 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 педи! О, той да не дой тука. Вай. Чакай, трябва да внимавам. Аз имах възможност да остана и там. Хоп. Абе, аз така мога да не го видя. Също той така може да не ме види. Аз моля да стана тук отпред. Хелло, мистер Педи, Педи, Педи. Ти дам ментичка. Оле боже, сега ги изнасилват. Точно срещу мен, а така. Не ме виждаш, бе, бъдем. Не! Run for your life! Run! Run! Дай тук ще ти помогна! Ще му плювна на главата. Педо. Ягай! Тарзан! Леле мале! Гърбушко Дотингам! Не! То ще се щупи, хора! А, супол! Чакай, дой да пите, бе. Ааа! Ша, ла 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 ла. Педо, къде си, бе? Ааа, идва! Нагоре! Фак! Ах, аз тук си правя бабки с него. Надявам се някой долу да не мога да викне асансьора, предполагам, че не може. Къде си? Ох, някой беше изфакан в здравата. Имаме 2 минути. Хелло! Тук ще седи и ще го гледам от асансьора. Чакайте, май идва. Идваш ли, бе, педо? Гледай сега каква тъпа мечка е педото. Здрасти. Знаех си, че това ще стане! Врат, че не ме видя. Сляпа мечка. Аз ако моля да направя малко паркур. И да не мога, и да мога... Скачам. Бе, не ми го водете на тука, бе, ей! Аз отивам... горе. През тайното. Брат, отвори ми. Отвори ми. I'm coming for you. Затворете. Затворете вратата! Та врата не моля се затвори, бе. Дайте малко да наредиме тук, какво ще кажете? Дайте малко да блокираме пътя. Пъртни, бе! Фак. Аз съм долу, зле. Добре, наредете така, че да блокнеме педото. Ей, момиче! Ще те сплеска. Хоп. Айде, бе. Ще спечелиме, хора. Ще спечелиме. Вярвам го. Това така. Ръм! Ръм! Всеки да се спасява. Чакайте, аз ще застана тука наручно. Да, много хубаво застанах. Та количка не моли да я взема. Леп. 2 секунди! И еа! Victim wins, добре, хора! Спечелихме тази игра. Да успяхме да умрем, което е супер. Сега може да направим още една директно. Надявам се 100 път аз да бъда педото. Фак. Не съм. Жалко, много ми се искаше да бъда педото. По-интересно да си педо. Не че не е интересно и да бягаш, но... Когато не мога да те хванат, пък не е толкова интересно. Не знам.
6 секунди. Отворете ми! Сезам! Брат! Да, мерси! Не бе, жена! Не се ли те учили да не буташ чужди предмети? Чакайте, наредете блокчетата. Мръдни себе! Тюфлек! Ох, ако можехме всички да не сме такива олигофрени, ще да бъде много хубаво. А? О, как го наредихме! Ей, това е! Ей, това е! Просто педо бе рип. Няма как да влезе. Няма как да влезе. Уху! Педо! Тук сме! Опа. Малко ме го бутнах напред. Педото е тука! Педото е тука! Педото е тука! Обърках! Не! Ох, защо съм толкова тъп? Чакайте. Ще дойде ли педото след нас? Ето го педото! Педо, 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 да. Не гони сладкото създание! Изрод такъв! Мечка изродска! То пич обаче знае какво става. По-скоро това май е момиче, не знам защото се казва Лейзер Гърл. Но... Само знам, че предния път той човек оцеля последен и спечели. Това вече не знам как мога да влезна там. Ще се опитам да глича вратата. Момент. Ох, не бе, искам да изкарам още едно кашон. Искам да вкарам още едно кашонче. Не! Брат, отвори! А, не бе! Не ме заключи отвън. Не ме заключи отвън. Писа. Това го вкараме тука. Малко. Ми не ме вижда. Остава още една минута. Педото седи, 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 седи. О, боже, задавих се. Айде бе, педо! То само ай справя една фъка. Ай справя една фъка, обаче аз хора да му пляса един шамар. Абе, момче! Като ще те плесна! Чакайте да не мръдне, че... Плесна го и се събуди след половин час. Не, брат! Ще те изяде! Ле, само слушайте. Оф, казах ви, че ще го изяде. Мецо, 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 мецо. Ще изявам. Кой тропа? Hello from the other side. Ох, момиче, не стой така, плашиш. Ох, малко да починеме. И брат, чакай, клекни бе. Тюфлек, клекни, аз искам да клекна тук, айде. Ще ти прасна един на тебе. А, видя ли, праснах ти и падна. Даже без да ти... О, да, ти ми взе моето място, ама там е тъпо да седи, там е... За ретарди. Трябва да си... Идиот като мене и е така да излизаш. Йехо! Гледай, свали ги като... Не! Много бързо! Много бързо! Вики ми Суис. О, е! Оцелях! Еми хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте го след при коментар и се молите за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!